В момента се намирам горе-долу в началото на изкачването към Аладжа манастир от Виница, т.е. идвам от тази посока и ще се движа на тук. Идеята на днескашното видео е, че искам да взема кома на спускането от Аладжа манастир на двата завоя и след това надясно и обратно към Варна. Там има един сегмент, който ми харесва в Страва и искам да взема кома. Това ми е първият опит, така че дори да вляза в топ 10 пак ще е постижение. И това е кома убиеца Aluminium Specialized с 105 тубуларни капли. Сега ще сложа GoPro-то на каската и започваме. И едно бързо включване от вкъщи, за да дам малко повече информация относно самия сегмент и кома, който гоня. В синьо тук се вижда отцветен самия сегмент. Както виждаме, той започва доста преди самите завои на Аладжа манастир. Снимате той обратно, прави се десен завой, което за съжаление означава, че ако не си там много рано сутринта, няма как да дадеш добро време. И също така има един скрит сегмент, който се нарича Аладжа DH в Страва. Той е конкретно само за двата завоя и спускането до преди Т-образното. Тоест всъщност се оказва, че има два кома, които са за вземане. Обратно към видеото. Включване, за да изгледаме резултатите. Както се вижда, 8 на цели 27 секунди зад първите двама. Така че със сигурност това, което трябва да се случи, трябва да отида по-рано. Трябва да покарам още малко и очаквайте втора част, в която топ 3 със сигурност, ако не и кома.